Замърсяването на водата е един от най-сериозните екологични проблеми, пред които сме изправени днес. То засяга реки, езера, океани и дори подземни водоизточници, застрашавайки както екосистемите, така и човешкото здраве. Последните проучвания разкриват тревожни данни. Според доклад на Световната здравна организация от 2024 година, над 2 милиарда души по света нямат достъп до безопасно управлявана питейна вода, като замърсяването е основен фактор за това. Замърсяването произлиза от различни източници, включително индустриални отпадни води, селскостопански химикали и пластмасови отпадъци. В резултат на това все повече сладководни системи се замърсяват, като над 80% от отпадните води в световен мащаб се изхвърлят без пречистване. Морският живот е особено застрашен. Според изследвания от 2024 година, над 8 милиона тона пластмаса попадат в океаните всяка година, нанасяйки сериозни щети на морските видове и биологичното разнообразие. Замърсяването на водата не застрашава само дивата природа, но представлява и сериозен риск за човешкото здраве. Замърсените водоизточници допринасят за разпространението на болести, а ситуацията се влошава, като всяка страна се сблъсква със свои уникални предизвикателства. Замърсяването на водата е нарастваща глобална криза и необходимостта от действие е спешна, ако искаме да осигурим чиста вода за бъдещите поколения.